Дори в такъв красив и грациозен спорт като художествената гимнастика се изискват много труд, много усилия и невероятна сила на духа, за да бъдеш на върха. Ние вярваме в успеха на момичетата и сме убедени, че за пореден път ще накарат България да се гордее с тях. Ако не превърнеш художествената гимнастика в страст, трудно можеш да покориш нейните високи върхове. След като се завърнах в България като главен треньор, знаех, че ще вложа цялата си страст в работата. Опитвам се да уча Неви не само да се състезава и печели, но да изпитва и радост и удоволствие от играта. Всички очакват Олимпийските игри с голямо нетърпение. И гимнастички, и треньори, и многобройните ни фенове. Да надминеш себе си пред погледите на света е огромно предизвикателство. Но аз вярвам, че вие ще успеете. На сцената, както и в спорта, е необходима страст и емоция, която трябва да бъде предадена. За мен е щастие, че с музиката си мога да бъда част от този успех. Моят живот е музиката. Когато съм на сцената, давам сърцето си. Така и нашите момичета, когато са на подиума, дават душата си. Пътят на спортиста не е лек, но с желание и постоянство се достига до края на света. Децата са бъдещето на България и на нашата планета. Вярвам в успеха на златните момичета. На младото поколение му трябва много хъс, желания и амбиция за победи. На тази олимпиада аз очаквам медал. И то златен.